Така, здравейте, днес съм понито убиващо с храна и понито убиващо хора. И сме с предизвикателството да направиш помия и да я издадеш. И с една дума да се отровиш със собствената си храна, когато си забъркал. Така. Днес нашата купа ще има сода бикарбонат, брашно, стъпче и черен пипер, защото кой не обича черен пипер. И за основа имаме вода. Така. И котката леко ще пречи, може би. Първо слагаме водата в купата. Защото трябва да имаме хубав устна. Бягай. И да. Слагаме малко черния пипер. Много малко, защото иначе е много ужасно гаден. И да. Сложих прекалено много. Така да се вижда защо какво става с цялата купа, да е. Да. Беше всичко точно. Песълва, ако може да взема да кихам. Слагаме. Една лапа, хубаво брашно. Да. И малко сода бикарбонат, която не е отворена. Но вече е отворена. Да. Трябваше да взема и малко захар, за да не се огорчи. Да. И степчето. Мога с малко да се улея цялата, да ме караш. Така. Степчето. От сега ще кашлям, така да, това е станало с моята помия. Така, и остава да забъркаме и от нея ще получите прекрасни пуканки, които котката ви в момента яде. Така, ето, разбъркваме я, хубаво. Още бъркаме, докато брашното се махне, да. Да не се получи нещо страшно, което мога да изям. Мирише уникално. Това е рецепта за всички начинаещи готвачи. Моля, изпробвайте. Да. И сега се очаква да я сложите в фурната и с това да изведете помията. Това може да го давате на децата си, ако искате повече да нямате деца. Да. Така, пробвам. По-малко да е. Проклет да си чиви, който... заради който прави това нещо. Охлепах ли се, охлепах се. Да, след прекрасното нещо, което си го сложила във фурната при пресем, аз просто го ядах, преди да съм го сложила в нещото, мигрувам вътре в фурната. Да. След това, като се опече, става на прекрасни пуканки, които можете да ядете с гордост и кажете, че вие сте ги пукали. Даваме ли ми малки пълните начинаещи? Не знам колко се вижда от самия клип, защото за първи път правя нещо такова. И надявам се моята помия яхния сокче, каквото и да е станала сполучлива и да се радвате на нея. Хапнах се от нея, отблизах я
Нямам повече да го направя. Нищо, че има леко хубав вкус. Ама, да, добре. Виждане от мен и сигурно сте гледали клипа на Кати или... Да, след мен е нейния клип. И да, довиждане! Така, сега ни трябва чашка и лъжичка. И ще си забъркаме нещо отгадно. Това е черен пипер. Слагаме на око. Така. После решавам да е малко червен пипер. Да има. И една чубрица. Тръснеме малко от нея. Айде. Така. След това малко горчица. Така. И от нея така щедричко. Така, това е ягодки. Топинг от ягодки. Супер, с горчицата ще е страхотно. Така. Сега олио. Как се изплета? Оцетец. Да има. И го разджърпваме. Разджърпваме го. О, смърди ужасно. Ужасно. Не знам дали ще се види. Малко сметанка. На оцета ще отива перфектно. Така. Доволно. Не е честно просто. И стана много гъсто. И зле смърдящо. И сега заприлича на нищо не заприлича. Добре. Не. Добре. Да се свършим. На здраве! Отвратително е! Отвратително! Обаче си капна още една лъжичка. Имам нужда от нещо силно. Готово. Първо вода, колкото да се разтвори. Яйце. Спри го за малко. Ей! Давай сега. Разбъркваме.
Може и да не е до еднородна смес. Пак ще се погълда. Малко бърз. Ама съвсем малко. Да, добре. Какъв хубав цвят. Помниш ли от кое си сложила? Давай, сипай. Малко портокалов сок, да не е само гадното. Който не е отворен. Верно ли? Добре. Котинка. Малко горчица. О, сипи. Не, сметанка. После соев сос. Ням. О. И да го стискаш стъкло няма да пусне. Какво е това? Черен пипер. Черен пипер. Сода. Внимавай да не кипне кекса. Опа! Сол. За привкус. Естествено. Добре, тук за щипка. Така, какво ще не сме сложили? Луд, пипер. Шмръкни. Внимавай, лют е много. Това стига толкова. Само още 3 неща. Да. Това е захар. И лъжичка има. Зелена. Дай повечко, че толкова люто да малко и сладко. Малко китайска помия, ама то е нормално. Сладко кисел сос. Да! Обичам го. Какво е това? Кафе. Да. Внимавай! Малко кафенце. Ого, за събуждане. О! Добре, давай, плескай там, каквото беше още. Още малко. После. Добре. И последно. За най-отгоре. Чакай само. Моля ти се. Просто от тази гадост. Ами, трябва да... Не. Не! Плеска навсякъде. И сега най-хубавото разбъркването. Красота. Ох, ужасно е. Тук малко по-еднородна смес. Правиме го еднородно, да. Опа. Да ти е сладко. Обичам миризмата на кафе. Колко смело го лапна. Лято е, нали? Ла-ла-ла-ла. 3, 2, на екс. Готай. Изчерви се. Как си? Ами, на някой китайче щеше да му хареса. Горчицата разваля вкуса, иначе е добро. Ще си го доизпиеш ли? Ще се пробвам. Ай, на здраве. Би. О, не, Торе. Мивката е до тебе, да. Биби. Мисля, че ми стига. Това е рецепта за... Най-бързо повръщане. Да. И се препоръчва за по-силни организми. И след силно пиянство. Да. И след това литър кофа вода.